снимаш. Здравейте! Днес ще играем хитно снайпер. Ето, започва. Да точи, чакайте тук. То ще май. Сега учим главата. Чакай, то се качава и то ще да го убие. Не го стрелям. Чакай, тук да го потъшим тя. Да тя тук да убивам. Не ще успеем. Ето то сега тя да убиме. Стой тук, бе. Тук да стрелям. Къде отиди, бе? Те ще пък ще обаздат, че, бе. Този говори по телефона и сега отжашкам главата. Кой тук ще ми говори по телефона? Чакай, бе. Ей, тук ще ми бяга. Ето сега тук го стрелям. Тук. Добре ли ще, бе? Дай тук да стрелям. Сега том се беше много добре. Така и тук ще ми брончиш за главата. Чакай тук да речем. Кой тя да стрелям, не знам. Нямам представа. Кой тя да стрелям. И то ще да стрелям ще. И то. Сега готови. Готов е. Изпратихме го. И тук тя да заредим. Виждаме. Ей, тук двама проблема. Тези двама проблема са те. Къде е то друга проблема? Да го стреляме в палма. Ако стане, де? Не става. Изплашихме го по-добре. Чакай, бе, какво стана, бе? Какво стана, бе? Аз не го разбрах. Сега този братно е, бе? Да не е братно, бе. Не, че го залъгах. Ой, тя да застрелям. Дай да го застрелям. Екран няма. Къде е екрана? Download. Ей, гледай, 100 000 проблема, как ще ги отстрелям? И то пък какво прави да го учи? Кой тя да го застреля? Сега проблемите тя да застреля. Какви са тия проблеми? Нямам проблеми. Те пък какво ще крият то? Точно главата, айде. Тези проблеми тук
се ми надува главата. Този проблем съм, че не е такова той. Всичките проблеми тя да стриваме. И то също. Тя всичките то. И това проблем. Чакай точно пък какво прави то. Се скрива, айде в главата. Камишка зареждам. Тя всички проблем, какво къде ми да тук да учим всички проблеми. Тоест тя да го стрима. Браво на нас! Чакай, че тук има нагоре един такова. Успяхме! Не. Сега пък то тя да убивам. Всички ще да ги убием, айде. Чакай, сега ще го стрелям. Главата го стреля. Браво! Чакай, то сами ще. Кой искаш? Сега иска да го учим. Сега иска да го учим и пам! Чакай, стой, бастун. Как да те учим, бе? Не съм толкова точен, бе. Хайде се ми дал. От начало ще почваме. Айде тук да видим точно какво прави. Да видим сметката. Пак. Чакай тук да видим сметката. Пум! Съвсъчето малки. И то съвсъчето. И то ще стреляме. Неправилно е учението. То стреля и са. Една грешка са. Една грешка. Иска един хикс. Абонирайте се за моя канал. Айде, дойдете към банката.